започна ремонт на участък от улица Добруджа в Разград. Това е една от най-натоварените пътни отсечки, които имаха нужда от рехабилитация. Докато се извършват ремонтните работи, е затворен за движение участък от улица Добруджа между кръстовищата с улица Княз Борис и с улица Перистър, който е с обща дължина 350 метра. Дейностите включват фрезоване на пътната настилка, локални ремонти и асфалтиране. Местна фирма изпълнява ремонтните работи, които са част от обществена поручка на 200 000 лева за основен ремонт на булеварта Прилско въстание в участъка от улица Пета до Търговишко шосе и на Добруджа между улиците Перистър и Княз Борис. Ремонта стартира след решението на Общинския съвет в Разград на заседанието през ноември. Тогава местният парламент даде предварително съгласие Общината да поеме ангажимент за финансиране на стоеността за индексиране на цената на договора по обществената поръчка заради ръста в цените на основните строителни материали за извършване на ремонта.